Етапното разхлабване на мерките срещу COVID-19 пада изискването за представянето на зелен сертификат за всякакви дейности и мероприятия в България, които бяха ограничени до момента. Представянето на валиден сертификат обаче остава условие за пътуване, така че да се избегне карантина при пристигане у нас. Извънредната епидемична обстановка в сила до края на месеца. От днес обаче висшите учебни заведения стартират обучението присъствено при определени условия. Лекциите да се провеждат при заетост на помещенията до 50%, както и дезинфекции и носене на защитни маски. От днес също така се примахват ограниченията за броя на присъстващите на частни събирания, например сватби и кръщенета. До сега трябваше да са до 15 души на закрито и до 30 души на открито. Междувременно за последните 24 часа в България са регистрирани 472 нови случаи на коронавирус, като 10% от направените 4717 теста са положителни. 10 души са починали за последното денонощие, нито един от тях не е бил вакциниран. Днес започва строителството на разширението на третата линия на Софийското метро под булевард Владимир Вазов в район Потуяне. Това съобщиха през центъра на Столична община. Изпълнението на този етап от третия метро диаметър включва трасето от квартал Хаджи Димитър до квартал Левски и е с дължина 3 км и 3 метростанции. 4 пункта за издаване на удостоверение за временна закрила на украински граждани започват работа от днес в сградата на морска гара в Бургас, където се намира и областния кризисен център. Пунктовете ще се обслужват от полицейски служители и ще подпомагат дейността на Държавната агенция за бежанците, това съобщиха от полицията. Очаква се подобни пунктове да бъдат разкрити в полицейските управления в Несебър, Поморие, Созопол и Приморско и това ще стане до края на седмицата. Преговорите между Украина и Русия трябва да продължат днес. Последните разговори на високо равнище се състояха миналия понеделник, припомни германската агенция ДПА. Съветник на украинския президент прогнозира, че преговорите за слагане край на войната ще продължат няколко седмици. Позицията на руските преговарящи е станала по-разумна и по-реалистична, отбеляза той, без обаче да даде подробности. Русия иска Украина да остане неутрална страна и да се демилитаризира, както и да признае сепаратистските райони в източната си част за независими държави. Киев демонстрира готовност за компромис по искането за неутралитет, но настоява за силни гаранции от Запада за своята сигурност. Киев отказва да отстъпи по въпроса за териториалната цялост на страната, отбелязва ДПА. Днес предобед времето ще бъде предимно слънчево, следобед облачно царство ще увеличи, но все още няма да има валежи. Ще продължи да духа до уверен в източна България, там е силен сътрудничен вятър. Максималните температури ще са между 5 и 10 градуса, в София около 5, в Пловдив 9, във Варна и Бургас около 8. Ограничението на скоростта е до 70 км в час.
Thank you.